Виж колко са мръсни тези джанти. Пробвал ли си почистващият препарат за гуми и джанти на Мафра? Започваме нанасянето, като премахнем червената капачка, която образува гъста и лепкава пяна. Така ще имаме по-равномерно нанасяне благодарение на пулверизатора. А сега отново поставяме червената капачка, която образува пяната. По този начин можем да нанесем продукта по-локализирано върху най-мръсните вътрешни части на джантата. Използваме активната пяна и върху гумата. Пяната ще започне да става кафява, защото разтваря мръсотията. Нанасяме малко продукти върху четката и започваме с механичното действие, като извършваме малки кръгови движения върху цялата джанта. Благодарение на четката ще достигнем и до най-скритите зони, които са най-мръсни. Разнасяме и втриваме продукта и върху гумата, за да премахнем класическата кафява мръсотия, която е залепнала по гумата. Достигаме и местата на винтовете и сме готови да изплакнем с водоструйката. Силната водна струя ще премахне всякакви остатъци от мръсотия и продукт, оставяйки повърхността перфектно чиста. С един продукт имаме два режима на дозиране за по-голяма почистваща сила. Продуктът е готов за употреба. Пробвай го и ти. Никога не го използвай върху горещи повърхности.